Здравейте и добре дошли в базата на Gamma Oil. Ние сме представител за България на най-голямата независима компания за смазочни материали в Обединеното кралство Exol Lubricants. Продуктите с марка Exol се произвеждат единствено и само в Англия, под строг контрол за качество. А самите те отговарят и надхвърлят изискванията на производителите на най-новите и модерни съоръжения. При нас може да намерите моторни и индустриални масла, смазочно охлаждащи течности, антифриз и други специализирани течности в следните сегменти: транспорт, промишленост, селско стопанство, металообработване, сервизни дейности и други. Базата ни се състои от две помещения и паркинг за клиенти. В първата сграда е разположен шоурум, в който се извършват продажби на дребно. Във втората сграда се помещават основен склад, създаден и съобразен всички изисквания за съхранение на масла. Тук е и нашият сервиз за смяна на масла. Gamma Oil в лицето на другата си компания Gamma Eco извършва услуга по събиране и транспортиране на опасни отпадъци, както и консултации по отношение задълженията по закон на фирмите, които ги образуват. Заповядайте при нас!